Здравейте, уважаеми зрители на Пловдивска обществена телевизия. Продължаваме творческия маратон в нашата телевизия, в нашите предавания. Бяхме понеделник с Поли Паскова, вторник бяхме с Иля Михов Баровица, вчера бяхме с уредника на къщата музей Яворов. Днеска седи млад човек, който така смятам, че ще бъде бъдещата гордост на града ни. Момче, което се занимава, мъж, който се занимава с много интересни неща. Бъдещето на България, бъдещето на Пловдив. Един интересен младеж, който успях да зърна в Софийски телевизии и веднага така ме офана малко неудобство, че винаги софианци не изпревариха, но в крайна сметка това не е конкуренция. При нас на гости е Любо Владимиров, името, което в последно време така е много актуално, завъртя се в много медии. А защо е така, ще разберете, като ако останете следващия един час заедно с нас. Любо, здравей, благодаря ти, че покрай многото ангажименти, музика, творчество, компютри и какво ли още не, успя да намериш време да бъдеш гост на наша телевизия, по този начин да уважиш и нашите зрители и естествено наша телевизия, тъй като аз много харесвам успели пловдивчани да гостуват при нас, да споделят мнения, нашите зрители да се включват, ако имат нещо да питат. Така че добре дошъл още един път в наша телевизия и да кажа, че вчера така попрочетох бая неща за тебе. Имам чувство, че само ние не сме те поканени, за което завиждам благородно, но пък за първи път ще имаш изявата и възможността да бъдеш пред пловдивските зрители, да си говорим един час с съдействието на директен телефон на хора, които искат нещо да те питат. За тези, които не знаят, така нашумяни, предполагам за добре е, защото аз като човек, занимавайки се много време с медии, най-вече вестникарски, знам, че рекламата е много важен аспект от всичко това, което се занимава човек, а твоите неща, с които те се занимават, маркетинга може би е основно. А за тези, които не знаят, да кажем, че така ти нашумя или стана известен, популярен, както искаш така го възприеме, с това, че успя да привлечеш вниманието на един от най-богатите хора в света, Илон Мъск, чрез Twitter, чрез един пост, който ти си написал под него в коментар и така нататък, но за да не казвам аз да преразказвам това всичките твои ти участия във всички студия, да почнем от там. Кажи ми с какво се занимаваш, на колко си години, какво си завършил, какви са твоите интереси и тогава ще навлезем в темата, да не стане така директно от главата за краката. Здравей, благодаря за поканата, първото което е. Значи аз съм на 25, от Пловдив съм си, завършил съм електротехникум, технически го докарах до третата година, просто прецених, че мога да си оползотворя времето по по-добър начин за момента. И това, което написах на Мъск, беше свързано с играта, която в крайна сметка реших да правя. В момента вече доста време, може би около 6-7 месеца, разработвам. Само да ти кажа, че нашата така аудитория, особено в директната, е малко по-така възрастово голяма, така че когато употребяваш компютърна игра, някои термини, бъди малко по-така обяснителен. Аз хората, гледам да съм по-обран от към чуждици, за да може... Не, чуждици не са проблем, но когато казваш компютърни игри и някои други термини, обяснявайки, защото все пак... Ами то тук не става въпрос за възрастова група. Значи аз имам доста приятели, които са на моите години, които дори малко да не се занимават с игри, да не са наясно, пак тези термини няма как да ги знаят. Така че тук не говорим защо за възрастова група, чисто вече професионални термини, които е логично хората да не ги знаят. Но те така навлязоха. Те са английски термини, които всеки, който се занимава дори на чисто любителско аматьорско ниво с компютри, с всички приложения, Facebook, Twitter, LinkedIn и така. До такава степен, да, но вече за игри има доста термини, които хора, които стриктно се занимават с игри, ги знаят. Добре, айде да почнем от там. Ти си младеж, който ясно, че имаш така техническа грамотност, това те увлича и си решил да направиш една компютърна игра. Да кажем как се казва играта, каква е целта на играта, преди да стигнем пак до този пост и да го повторим всичко от началото с Илон Мъск, което е интересно и да го чуят хората все пак от тебе. Значи името в момента, Working Title се води, т.е. работно заглавие. Работно заглавие, да. Да, е Mars is flat, т.е. преведено на български означава Марс е плоска. Така. Това е малко игра на думи, тъй като за всеки е ясно, че Марс не е плоска, Земята също не е плоска, по моето скромно мнение, тъй като има доста хора, които го вярват това нещо. Но такъв тип име е способно да стартира много дискусии и да просто се забелязва доста лесно, запомня се лесно. А това е доста важно за едно име да се отличава по някакъв начин от всичките останали, тъй като има страшно много игри като цяло. Има доста игри на тази конкретна тематика. Въпреки че такива игри, които точно като моята, за момента няма, точно по начина, по който аз се виждам, и точно това е идеята и да направя точно тази игра. А кое е различното? Ами това, цялата идея на игра, значи повечето игри, които са свързани с Марс, те са сравнително вече старички, по стари преди няколко години са,
но всичките включват много оръжия, извънземни, стрелби и така нататък, което е много далече от моя аспект, от начина, по който аз виждам играта. По моите представи, тя трябва да изглежда, говорим за моята игра в случая, тя е тип симулатор, като главният герой в играта започва с, т.е. има единствено на разположение един Starship, т.е. това е космическия кораб, който SpaceX разработват, който е натоварен с оборудване, което между другото, оборудването, което ще се ползва в играта, съм го взаимствал на до, може би 95% от реалните разработки, които са на SpaceX и на NASA. Т.е. не са някакви устройства, които да извличат вода от нищото, примерно, или да генерират кислород, тъй като атмосферата на Марс е предимно въглероден диоксид. Тя трябва да бъде преработена и да се компресира затворена среда, която да се насити с кислород, за да стане да е способна да поддържа живот. Цялата тази апаратура, която отговаря за това нещо, е абсолютно реална. Т.е. до най-малкия компонент вътре в самите съоръжения съм разучил как работи реално това нещо, каква е конструкцията, защо е такава. Това ще позволи в последствие развиване на играта до такава степен, че човека ще трябва да се образова малко или много на конкретните теми, за да може да... Да играе. Не само да играе, да, в смисъл да играе, но не просто да навържи едни кабели, които да захранват, примерно, соларните панели, да захранят трансформаторите и батериите, оттам да стигне това нещо до тези устройства. Ще може да се отвори един панел вътре в самото устройство, което, примерно, генерира кислород, и вътре ще има компоненти, които всеки един с времето ще има потенциал да се развали, има някаква такава възможност. Трябва човека да може да идентифицира къде е проблема, как да го смени, да го свали, да го монтира, да го демонтира. Това са неща, които до някаква степен ще заинтригуват много съвсем обикновени хора, които нямат никакъв досег до това нещо, малко от малко да се образоват на тази тема и ще разпали интерес им като цяло. Тоест, това означава ли, че с твоята игра, освен че образователно, освен че човек така ще загуби приятно време, за да играе с тази игра, ти искаш да покажеш едно бъдеще, което ни очаква, как бихме се чувствали, защото ти каза, че използваш симулатор. Как бихме се чувствали, ако един ден по-голяма част от живота се развие на Марс? Ами да, това е идеята. Значи това цялото нещо е, може би, до някъде вдъхновено от първоначалната идея на Мъск за SpaceX и за цялата програма. Малко хора знаят, може би, за това нещо, но първоначалната му идея не е била да създаде космически кораб, който да отиде до там и да се засели. А да проучи живота на Марс? Ами не, първоначалната идея му е била, тъй като той има лимитирани ресурси. Тоест, след продажбата на PayPal той е имал определено количество финанси, което не е било достатъчно, за да стартира цяла космическа програма. Идеята му е била да купи преработени руски ракети, които са по принцип за ядрени бойни глави. Той даже е отишъл до Русия и искал да купи такава. Казва им, че могат да си задържат ядрените глави, само ракетите му трябват. Но е видял, че са доста надценени и в крайна сметка е стигнал до сегашния си план. Но да се върна на темата, идеята му е била да вземе... Сега на български не съм много сигурен как трябва да се каже това нещо. Няма значение. Ами не, те са едни семена, които са в специален гел, който в момента, в който бъде пуснат там в атмосферата, има потенциала в затворена среда да покълне растение. Да покълне и да стане нещо. Да, като за живите просто. Идеята му е била да направи... едва ли не, то не е измама, но едва ли не да направи, той го нарича money shot, т.е. кадъра за милиони, едва ли не, снимка за милиони. Идеята е, че на фона на, ще снима Марс, ще има един ровър, примерно, който ще снима Марс, и на Марс ще има растение, т.е. едва ли не това идеята да накара хората да повярват, че е възможно това нещо. И резултатът от това нещо е увеличаване на бюджета на НАСА, конкретно за тази цел, да се засели вече Марс. И в последствие тази негова идея от просто една снимка вече е прераснала в нещо доста по-голямо, тъй като е осъзнал, че проблема не е липсата на желание от страна на хората. Той това го е направил с цел да получи публична подкрепа, която едва ли не да подпомогне правителството да финансира НАСА. Но е разбрал, че не е това проблема. Т.е. има огромно желание от страна на хората. Не е нужно да ги подтиква с подобна снимка. Това, което е установил, е, че просто цената на ракетите и цялата технология, която е необходима за създаването на за реализирането на целият този проект, е прекалено скъпо. И причината за това е, че ракетите не се използват многократно. Т.е. той даде много интересен пример с
един Боинг 747, примерно, ако трябва всеки път, когато излети, след това не каца, ами просто хората скачат с парашут и се разбива самолета. Това билета за този полет е доста скъп, тъй като трябва да включи цената на целия самолет. И това е един доста добър пример и точно за това е започна да работи в насоката за да вертикалното кацане на ракетите да бъде реализирано, за да може, което между другото е доста наудничава идея за за времето си, когато е решил да го прави това нещо, тъй като изглежда невъзможно. За тогавашните технологии при няколко години е било доста интересна идея, която е посрещната с доста критики и реално е успял да я реализира до голяма степен, тъй като вече има доста успешни приземявания на бустерите. Сега в момента се опитват да направят също и вече с самия Starship. А това означава ли, че такива хора като тебе в различни държави, които успяват да вникнат в програмата, защото ти я обясни страхотно, може би направи синтез на много неща, които човек може да прочете в интернет, че такива като тебе хора виждат, осъзнават какъв е смисъл на играта и те индиректно могат дори да работят за него, защото ти по този начин опитваш да ограмотяваш хората, които не сме наясно за какво става въпрос. И играйки играта, ние разбираме какво наочаква, примерно, какъв е живота на Марс, какво предстои да има там. Ами да, значи реално какво предстои да има е вече малко въпрос на спекулация, тъй като никой не може да каже. Да, никой не знае, но тези опити, нали, точно това иска да покажа. Да, но спрямо прогнозите, които човечеството има за момента, можем да изградим някаква базова представа за това как ще изглеждат нещата и именно това ще се опитам да пресъздавам в играта. Но това, което каза, че едва ли не индиректно работим в същата насока, в която и той работи, точно това беше една от причините да му пиша, тъй като очаквах едва ли не той да разбере това, което се опитвам да направя. Тоест, аз не се опитвам просто да направя една игра, която да я продам и да изкарам пари от нея. Става въпрос за съвсем друго нещо. Значи, първо аз създавам, обичам да създавам неща и това ми доставя удоволствие. Не, това е едно от нещата. Но другото е не просто да създадеш една игра, която служи единствено за губене на време. Въпреки че губене на време пак не е точният термин, тъй като както има филми и всякакъв друг вид изкуство, аз считам игрите за някакъв вид изкуство, който позволява на хората да се отдръпнат от ежедневието и за някакъв момент може би да... Може ли само да помоля колегите да пуснат това трейлър или как се нарича точно, което е за играта, което ти ни предостави, което предполагам, че и в YouTube може да се намери? Да, да, в моят канал. Това като трейлър на играта? За момента нямам готов трейлър. А какво представлява това, което ще видим нашите? Това е просто прогреса до момента на цялата разработка. Тъй като съм в много начален етап, да пускам периодично някакви така наречените апдейти. Понеже видяхме част от, да го наречем, трейлера на играта, би ли обяснил какво наблюдаваха нашите зрители в момента? Ами това, което се видя, беше 3D моделите, които съм направил до момента. Значи, както казах, това не е трейлер, то реално просто е едно видео, което показва прогреса до момента, тъй като съм в доста начален етап от разработката. А пък вече има доста голяма аудитория, която иска да види как се движат нещата във времето. Периодично правя такива видеа и скриншоти, които да покажат горе-долу как се движат. Докъде стигна? Как се движат нещата? Ами да, как се движат нещата, как ще изглежда, горе-долу да добият представа. Въпреки че 3D моделите, които са вътре в момента, са от към текстури и 3D детайли, не са много изпипани, тъй като
те първа предстоят доста механики, които трябва да бъдат инкорпорирани в играта, което пък на своя страна предполага, че ще има доста промени по самите 3D модели. Тоест няма смисъл сега да се отдели толкова много време, като си ме прилича го правя, сам трябва да съм доста компактен в, и обран в действията, които правя с цел да стане, да се реализира това нещо по-бързо. Нещата, които те първа трябва да направя като механики и като стил на игра, ще претърпя доста промени в процеса на работата, тъй като аз буквално го правя от нулата. Ще има доста промени след това по текстури и 3D модели, така че вече в крайния вариант ще бъдат доста по-детайлни самите обекти и текстури. Добре, да, понеже каза, че работиш сам, това не е ли тим работа на някакъв отбор, защото ти ако всичко вършиш сам, Елон Мъск просто е лицето на компанията, на SpaceX програмата и на Tesla Motors, обаче той има много хора под него. Значи аз правя паралела на база, ако намерим съотношението макета между теб и между него. Mm-hmm. Тоест, не е ли по-добре, когато работиш с повече хора, защото тя работа ще стане много, то ще стане в процеса на разговора и ясно, че ти занимаваш други неща. Не е ли по-добре да седеш един екип около тебе, който ти да си ръководиш и ти да движиш нещата, защото в един момент да не ти стане много цялата тази работа. Със сигурност е по-добре. Работи по въпроса да привлечеш някой, да. Да, но един от проблемите при такъв проект, който е в доста начален стадий, е, че всеки човек има някакви идеи, които иска да преследва и е много трудно да повярваш в идеите на някой друг. Тоест, знаквяването на различни идеи в един канал, в една пътек, ще е много трудно. Даже не става въпрос за различни идеи. Говорим за всеки си има някаква идея, дали ще е за бизнес, дали ще е за работа, дали ще е някакво виждане на живота като цяло. Просто е много трудно на някой да повярва в проекта, без значение дали изобщо е в същия аспект като това, което той прави в момента. Когато е в такъв начален етап. Тоест, трябва да мине малко време да се види резултат от това нещо. Едва ли не за да можеш да докажеш на някой, че това нещо има някакво бъдеще, някакво развитие, за да може вече той да отдели от времето си, за да се включи към екипа. Примерно. Да, обаче аз от твоите участия в други медии разбрах, че окей, успях да се убедя, че това е индивидуална работа, обаче ти гледаш да се занимаваш и с маркетинг, гледаш и предварителните проучвания, гледаш и да запишеш навсякъде на хора, които евентуално по някакъв начин биха ти помогнали, какъвто е случай с Илон Мъск, който ще го повторим още един път. Така че ти защо не се съсредоточиш директно върху направата на играта, върху всички компоненти, върху визуализацията, върху 3D панелите, върху всичко, което касае играта, пък друг предварително да работи, както на времето Walkman-а, мисля, че на Sony фирмата, те почват да правят една страхотна реклама за нещо, което още не се е появило на пазара и никой не знае какво представлява и се започват предварителни покупки. Когато Walkman-а се появява, и тогава вече прави някакъв фурор. Ами, реално погледнато, ако имах кой да го прави това нещо, щях да се възползвам от това нещо. Въпросът е, че в момента съм сам за всичките насоки. Както вече казах, имам доста идеи, разработвам някакъв вариант за оформяне на екип. Мисля, че ще се получат нещата в скоро време, но това, което каза, е доста вярно за маркетинга като цяло, за всеки един продукт мисля, че е валидно. Самия маркетинг, доста хора правят грешката, като в това число включвам и мен в началото, като започнах да правя играта. Аз сега започнах с малко по-различна игра като концепция, след това я промених доста, но мисълта ми е, че аз в началото започнах да правя просто играта без никакво виждане за маркетинга и как това нещо ще се представи на хората, защото ти няма как да направиш една игра, която да очакваш, че в момент, в който е готова, вече ще има хора, които едва не ще редат на опашка, за да си я купат. Трябва те да са подготвени с това, което правят големите студия, е най-добрият пример. Още в началото, даже на много места, в момент, в който започнат някаква разработка, те обявяват, че правят някакво заглавие, примерно от някаква поредица или някое изцяло ново заглавие на игра, примерно обявяват, за да може хората вече да изградят някакво очакване. И с времето те пускат някакви малки скриншотчета, някакви видеа, за да може вече хората да им сработи въображението, както се казва, за да могат да изградят някакво очакване и в момент, в който играта вече е готова, те да имат една огромна аудитория, която веднага да прояви интерес към играта. А доколкото разбрах, готвейки се за това предаване, ти си започнал първо с идеи за компютърни игри, които са на земята. Да, абсолютно. Значи първоначалната идея, както да ви казах, доста се промени. Първоначалната идея беше подобен тип игра. Разбира се, доста различни концепции, но пак беше от такъв тип оцеляване. Даже имам някакъв прогрес на тази въпросна игра. Но това, което съзнах е, че ще трябва да имам някакъв тип маркетинг, който да е по-различен от това, което правят масово. Тоест, именно нещо по-различно от тип това, което направих в Twitter с постването на Илон Мъск.
Реално за тази цел, тъй като осъзнах, че това е вариант за маркетинг, затова реших да преструктурирам играта, за да пасне съответно на новия критерий. Понеже няколко пъти казвам Илон Мъск, обаче намим напред... Айде да дигнем телефона и ще... Някой се опита да свърши. Понеже няколко пъти казах името Илон Мъск, обаче ми направи впечатление, че когато казах кой гост ще идва и какво си направил, но кой вика Илон Мъск? И то хора на моята възраст. Аз съм на 53. Mm-hmm. И мен ми стана чудно да кажем с някои думи, че Илон Мъск е канадско-английски-американски милиардер. Той е от Африка. Роден е в Претория, да, в Юара, да, там. Да, след това се преместил при майка му в Канада. В Канада. И впоследствие после... отишъл в LA и Silicon Valley, така е. Да, и да... главен изпълнителен директор на програмата SpaceX, изпълнителни директори на Tesla Motors, на компанията, които... Той е реално не просто изпълнителен директор, това е, той е собственик, като, да, като да, второстепенна част. SpaceX реално си е основал от нулата. Tesla е купил в даден момент, тъй като е имало доста големи неуспехи и даже след като е купил е продължавал да има доста големи неуспехи, но той се е включил вече в самия процес по изграждане и на създаване на някакъв бизнес модел и впоследствие станал вече изпълнителен директор. А понеже казаш, че си на 25, направим впечатление, че той на 12 годишна възраст продава кода на видеоиграта Blaster за $500. Да. Какво означава? Продаваш правата на някой или като подаваш кода? Даваш достъп за... направил една, той е бил на 12 години. Една конзолна игра, сравнително елементарна, но все пак за 12 годишен човек си е доста интересно изпълнение. Показва интереса му още от ранни години. От към компютри и програмиране и така нататък. И още един дребен детайл, преди да почнем за, да поговорим за поста, който си направил, защото идеята ти и замисъл много ми хареса. Дори видях до момента, в който си споделил или в някъде в мрежата беше, колко харесвания има, колко коментари има, така че и има определен ефект това нещо. От 7 януари тази година, според Bloomberg, той е най-богатия човек в света, а също в обща е втория. Тъй като собственика на Амазонка... Джеф Безос. Безос, да. Аз доколкото разбрах, той май ще се оттегля нещо. Някаква информация четох наскоро, че искал нещо да се оттегли. Около Безос не следа много. Да, добре, че Безос според Forbes е най-богатия, пък Илон Мъск е втория човек. Нали, за тези, които не знаят кой да питат... Ами то това е малко относително, тъй като състоянието им, финансовото им състояние се определя на база доста аспекти, голяма част от които е пазарният дял на фирмите, на които са собственици. Т.е. те държат някакъв брой акции от фирмите им. И заради флуктуацията, ценовата флуктуация на въпросните акции, която постоянно се променя, им, да, драстично се променя, тъй като $2 покачване в цената на акция се отразява на неговото състояние страшно много пъти повече, тъй като той има примерно 30 000 акции или 300 000, примерно говорим. Или 300 милиона. Това означава, че всеки ден трябва да се прави класация и всеки един момент, примерно, първи три малки разлики могат да се променят. Това са неща, които флуктуират много ежедневно, така че няма как да се каже от втори вече той е най-богатия, тъй като те постоянно се променят, но в момента има доста... Добре, кажи ни нещо само повече и да завършим темата за Илон Мъск, преди да минем през Твитъра и за поста, който си направил в неговата собствена страница. За тези двама астронавти първо бяха двама, после бяха четирима, които той стреля с Falcon 9 и с апарата, как се казваш, Crew Dragon. Това е съвместна програма между Илон Мъск и НАСА. НАСА реално подписаха договор, т.е. предложиха на SpaceX да подпише договор с тях и те реално използват техните съоръжения, тъй като проблема при НАСА, а и тъй като споменахме Безос, неговата фирма Blue Origin, НАСА и Blue Origin имат определен подход на действия, който много се различава от този на SpaceX. Тъй като НАСА, все пак те са правителствена организация, която не може да си позволи да изстрелва ракети всеки месец, примерно, и част от тях да се взривяват. Това изобщо не е добре за публичното възприятие на НАСА като цяло и те не могат да си го позволят чисто бюджетно, тъй като не могат да оправдаят тези разходи. Това, което те правят, реално е много години разработка, много тестове, много симулации, докато стигнат до някакъв продукт, който те имат голяма увереност, че ще проработи. Но този процес във времето се вижда, че е доста по-бавен от подхода на Мъск. Това, което Мъск прави от своя страна е, той прави една разработка, прави прототип и веднага го тества. Тоест, въпреки че почти винаги първите, в случая даже при бустерите, имаше три неуспешни опита за приземяване, вертикално приземяване на бустерите. Въпреки че те бяха неуспешни, те успяха да извлекат толкова много информация от самите датчици, сензори, блякбокси, всичките съоръжения, които са на
корабите, че ръста им е експоненциален, т.е. успяват много по-бързо от NASA и от Blue Origin да стигнат до някакъв етап на приблизително съвършенство, да речем, който да реално да имат някакъв успех. А ефектът от тези две мисии, които станаха в рамките на няколко месеца, май беше с двамата астронавти и 4-мата ноември, месец 15 ноември по-късно, какъв е той? Полза ли от това нещо, което се случи? Ами, може би най-голямата полза е, че доказаха, че е възможно това да се случи, въпреки че те го доказаха още преди това, тъй като освен договорите, които имат с NASA, те в момента, те има предвид Мъск в случая. Да, Мъск, да. Идеята му, така наречената идея за Starlink, т.е. множество сателити, които да са в ниската орбита на Земята, т.е. чрез тях ще има интернет горе-долу, може да се каже, по целия свят. Реално с бустерите той изстрелва по 60 сателита на всяко излитане и ги пуска в орбита, тъй като има разрешение вече от правителството да го направи това нещо. Тоест той го доказва с, може би ежемесечно с тези полети, които правят. Но това с астронавтите беше първи път, когато имаше хора реално на самия кораб. А преди бяха безпилотни, така ли? Да, безпилотни са и са вътре с сателити, т.е. целта им е да изкарат сателити в ниската орбита. И сядайки ти, разработвайки тази твоята компютърна игра, сменяйки тактиката от играта от Земята към Марс, ти решаваш, че трябва някакъв ракетен носител, в кавички казано, в която да те изстреля до някъде тебе, да по някакъв начин нещата около тебе да се развият по различен начин, да получиш по-голяма популярност, това да бъде част от стратегията ти в маркетинга. Намираш публичния пост, предполагам, че е публичен на профила на в Twitter. Да, в Twitter той може да. Да, може всеки да го последва. Да. Може си, да. И ти почваш, доколкото разбрах от твои други медийни изяви, но хубаво е хората и от теб да го разбера, защото не е нужно всеки да гледа всички канали, за да разбера, че такова момче съществува като теб, Любомир Владимиров, и е повещанен. Ти решаваш да почваш и да си един от първите, когато той пусне някакъв пост, ти да си от първите, които коментираш. Ами това е нещо, което видях в последствие, тъй като първоначалната ми идея беше просто всеки ден да пише едно и също. Но това, което е момента, реално, който осъзнах, е в момента, в който той напише нещо, тогава излиза нотификация съответно, т.е. излиза съобщение на всеки, който го последва. Т.е. най-големия трафик е точно тогава, когато той напише нещо. Т.е. аз в рамките на целия ден мога да напиша каквото си искам, но никой няма да го види. Или много малко хора ще го видят. Най-голям успех и най-голяма гледаемост има тогава, когато той напише нещо, тъй като всички хора, които го следват, реално тогава получават известие, че той е написал нещо и влизат. И в момента, в който те видят какво е написал, ответната реакция да видят и коментарите. И коментарите, да. И когато моят коментар е един от първите, колкото по-бързо напишеш коментар, толкова повече хора ще го видят. Тъй като има милиони хора, които влизат в поста, преглеждат коментарите и излизат съответно. Ако твой коментар е там, те ще видят и него. И вече ако съдържанието му е достатъчно интересно, че хората да взаимодействат по някакъв начин с коментара, или да го харесат, или да го споделят, или да коментират върху коментара, това вече помага пък на алгоритъма на Twitter да го счете за относително съдържание, за по-висока важност, едва ли не, че има. Да, релевантен, да. Да, точно така. И вече когато се случи това, колкото повече хора влизат, толкова по-нависоко излиза моят коментар, повече хора го виждат и се получава един винообразен ефект, който реално ми помага в крайна сметка да стигне и до Мъск. Тъй като той пък от своя страна, когато напише нещо, вижда буквално хиляди коментари, които се написват в рамките на няколко минути. Физически е невъзможно, като си има пред неговия график, е просто невъзможно да мине през всичките тия неща. И той най-често, предполагам, не мога да кажа със сигурност, но това, което прави, най-често гледа тези, които са най-релевант, както каза, най-висока важност им придава Twitter. Това са именно най-харесваните, най-споделените коментари и така нататък. И когато моя е сред останалите, които са най-харесвани, има по-голям шанс да го види. И предполагам, това се случи. Нямах време снимката, която снимах от това, което той е постнал, и това, което ти си написал, той, което е отговорил, да го дам на колегите да го пуснат, но ми направи впечатление, че, нали, той естествено на английски, ти си написал, ще ти го пиша това, докато получи отговор да или не. Ами да, значи това е, може би, до някъде психологически момент, тъй като хората, които го следват, те са огромна аудитория, но доста често са и ние същи хора, които го виждат това нещо. И когато аз го напиша един път или 10 пъти, тези казват, това всеки може да го прави, не е кой знае какво, и аз мога да го напиша 10 пъти. Обаче като видя, че това нещо съм го написал 150 пъти,
И те си казват, явно този човек може би не го е написал 150 пъти, и когато ми влезнат в профила и видят, че аз реално правя игра, т.е. не са някакви празни приказки, които не са основани. Е, някой да е проверил, че правиш такава игра, да. Ами доста хора, между другото, Twitter изкарва статистики, които показват колко човека през коментара ми са стигнали до профила ми, т.е. са цъкнали, за да влезнат в профила ми. Говорим за някакви часа, примерно 20-30 хиляди човека всеки път, като коментирам, влизат в моя профил, за да видят реално какво правя. И като има някакво съдържание, което е свързано с играта и се вижда, че се прави някакъв прогрес в тази насока, съответно хората вече почват все повече и повече да коментират и да харесват моя коментар съответно. Добре, минаха 30 няколко минути и изобщо ни казахме какъв е бил твоя пост. Кажи го на български точно какво си му написал, да разберат нашите зрители, които не са запознати, какво си отправил като послание. Моя пост беше сравнително кратък, тъй като Twitter имат ограничение за броя символи, т.е. идеята им да няма такива големи. Както примерно Facebook пък няма, и като тръгнеш някой да чете с големи постове и в един момент почва да става достатъчно. Това е едно от основните неща в Twitter, което ми харесва и което може би е нещо като техния подпис, едва ли не, че може само кратки съобщения да се направят, така че трябваше да бъда доста обран. Той може би и Доналд Тръмп се възползва от това, защото той е експлозивен, когато казва кратко нещо и на ново така е. Затова използваше и Twitter за неговите послания. Въпреки че сега вече няма Twitter човека, но... Да, защото го успяха, но това е друга вече тема, това е глобалната политика. Да, да, да. Това, което му написах, беше, че правя игра, която е свързана с идеята на SpaceX и съответно неговата идея. И искам да използвам неговите лога и съответно неговото име. Без да юридически последствия, това беше идеята. Искам да неговото разрешение, за да използвам логата в моята игра. И просто ще го пиша това нещо всеки ден в продължение на година, или докато не ми каже да или съответно не. А преди да кажеш какво ти е написал той, знаеш ли кой е 154-ти ден в годината? Не мисля, че знам. И аз не знам, а някъде в началото на юни трябва да се пада. Той ти отговори доколко трябва. Реално погледнато, аз не съм почнал в началото на календарната година. Не, аз го казах така, просто дали знаеш, ако почнеш в началото на годината, 154-ти ден в годината, кой да си го да запазиш като памет. Той ясно, че не си почнал от 1 януари. Така, и той ти отговаря на 154-ти ден. Това означава ли, че ти в 154 дена си писал нон-стоп от негови публикации? Да, писал съм. В продължение на 154 дена? Да, това, което може би е до някъде подвеждащо е, че аз съм казал, че ще пише всеки ден, но реално това, което съм правил, има дни, които съм пропускал, именно защото той не е поствал нищо. Ага, ясно. Но пък има дни, тъй като той има няколко дена мълчание, примерно след това два дена не пише нищо, на третия ден пише три поста наведнъж. Но аз пък на тези три поста наваксвам с два дена отпреди това. Тоест идеята ми не е да съм абсолютно консистентен всеки ден да пиша, тъй като това няма да доведе до желания ефект. По-скоро това, което правя е, когато той постне, гледам горе от дните да съответства. Тоест, реално имам, може би, един-два дена разлика от тези всичките 154, така че бих казал, че съм доста консистентен. А имаш ли някой, който те изпреварваш, или някой, който ти пише, господин, те как си там в... Как си в... Любомир Владимиров. Любомир Владимиров си в твит. Господин Владимиров, не знам откъде сте, ама ви се сте първи и ме изпреварят някой, който ползва същата твоята стратегия. Да, ами не. Реално няма хора, които да се опитват да се възползват допреди той да ми отговори. След като той ми отговори вече. Тогава. След като ми отговори, те видяха, тъй като имаше доста скептици преди това, че няма как той да отговори на нещо такова, не ги гледа, Twitter не е негов, всякакви коментари имаше. В момента, в който той ми отговори, обаче следващите, може би, 10 поста, имаше, без да привлечавам, хиляди хора, които в същия формат са написали някакъв си техен текст с брояч долу, с еди кой си ден от 36 път, за да може едва ли не да отговори и на тях. Тогава ти им пусни песента късно, либе, за китка, така че вече късно е, който е сетел първи. Абсолютно, да. Така, добре, идваме вече до неговия отговор. Какво ти отговори? Той, естествено, кажи го на български. Ами, това, което той каза, е доста двусмислено. Реално той каза, че мога да ги открадна, в кавички, логата, и най-вероятно няма да ме съдят. Това, което всеки казва, нали, няма как да разчиташ на това нещо, няма как това нещо не може да издържи. Да, от юридическа гледна точка, да, би било логично. Аз така се замислих. Абсолютно правилно, но това е абсолютно най-разбираемото нещо, най-логичното нещо, което той да каже. Той няма как да каже не пред Twitter, тъй като той все пак има някаква публична визия, която трябва да... Да, той има някакво медийно влияние, има хора, които ще той какво пише, да, не може да каже не, защото, примерно, ще има много хора, които после ще почнат да пишат негативни коментари за това, което е казал. В същото време не може да напише и да, тъй като аз го поставям в доста кофти ситуация, тъй като не може да напише да, защото това означава вече, че той ми дава карт бланш аз да правя каквото си искам с неговото име, което той няма представа аз кой съм, какво правя, каква ми е крайната идея за тази игра, какви неща ще се опитвам да постигна с нея.
логично е той да няма, няма просто как да ми каже да, да ми каже в пълно, да ми даде пълно съгласие да използвам имената и логата. И реално отговорът му е доста хитър, тъй като той по този начин нито отказва, нито казва да. Но пък също време смятам, че тъй като той с лекота може да го игнорира това нещо и да не ми отговори, ако не иска никакви последствия. Но го считам за някаква частична подкрепа това нещо, тъй като той знае какво влияние има с Twitter акаунта си, тъй като има близо 50 милиона човека, които го следват. Има силата да влияе на цени, на акции, на... На какво ли не. На какво ли не, да. И знае, че в момента, в който отговори на някой, този някой получава доста голямо публично внимание и по този начин той осъзнава, че ще ми помогне доста с това, което се опитвам да направя. Аз знаеш как го разчетох? Аз го разчетох по друг начин. Снощи, мисляки си, защото знам, че ти ще бъдеш наш гост, той ти прехвърли топката според мен в тебе. Той каза, добре, ето, аз приех паса и ти подавам вършен топката на тебе. Айде да видим сега как ще отговориш ти. Аз така го разчетох. Ами, че това, този негов отговор означава, ай сега да видим какво ще измислиш. Точно така, какво ще е следващия ход. Той ми дава едва ли не публично внимание, да, което дава да използвам. Ти го, да, да, и вече е въпрос на време. Пойми, направи, какъв би, според тебе, използвайки социалните мрежи, би бил полезен твой следващ ход? Какво би направил, което той да, да отново да се вслуша и да, и да почне някаква комуникация? Всякакъв отговор, който те първа, т.е. който веднага да почне да коментирам, би бил по-скоро празни приказки, тъй като аз вече получих частично това, което исках. Тоест, следващия ход от моя страна е именно това, което правя в момента. Доста усилена разработка. Идеята ми е да направя доста добър прототип на играта, за да мога да направя хубав трейлър, за да се види ясно каква е идеята на играта, за да може примерно да се тества от хора, да се изчистят някакви бъгове и така нататък. Но идеята ми е да направя един сравнително завършен вид на играта и вече като имам едно кратко видео, което да, е, ролята, да играе ролята на трейлър, тогава вече мога да му пиша и да му кажа това примерно е може би крайния вариант на играта и вече съответно да му предложа идеята, която имам в момента, която е да дам 80% от печалбите, от които ще се генерират от продажбите на играта, да ги дам на SpaceX, за да ми подмогне едва ли не проекта. Точно това ми беше другото питане, но ще изчака да се изкажеш, да не те прекъсвам. Защо не му кажеш, аз понеже не знам играта, кога ще стане готова, не знам какво призвание ще получи, какъв икономически ефект, но каквото и да е, 80% от това, понеже той няма да разчита на твоите пари, може да направим една кауза с тебе заедно, в която тези пари, колкото и дете да са на брой, да отидат за това нещо от продажбите. Точно това е идеята, да. Това би било нормално. Ами, това е интересно, не е нормално. То ти прецениш кое е нормално. Със сигурност няма как да чакат тези пари, за да си реализира плановете. Да, как прецениш точно 80%? На каква база ти му казваш? Ти можеш да му кажеш 5%, можеш да му кажеш 99%. Примерно, как прецени 80%? 80% смятам, че е доста... Показва, че не го правя аз. Ако исках, комерциално ако го правиш, да просто го правиш, ще да му дам 20, примерно. Тоест, ти искаш да кажеш, 80% от продажбата на игрите е твоята част в стратегията, че си развили маркетинг и това е твоята част за реклама. Ами, аз не го гледам точно като плащане. Не, аз го казвам метафорично. Мисълта ми е, че идеята не е да му плати едва ли не за маркетинг и за имена и лога, а по-скоро идеята е да подпомогна цялостната идея, която е колонизиране на Марс. Тъй като смятам, че това е един доста важен аспект за оцеляването на човечеството като цяло. А добре, аз друго се замислих, понеже не знам дали си говорил с юрист, да кажем, че той ти е написал това нещо, само да питам преди да кажа юридическата гледна точка, ти отговори ли му на негова отговор? Имаш ли... Написах му просто, че това за момента ми е достатъчно като отговор, продължавам с разработката. И продължавам с разработката, да. Питал ли си някой адвокат на база на това нещо, което той ти е отговорил? Утре и други ден, аз ще питам или играта, кога смяташ да я пуснеш, какво става, колко време ти остава за работа, ще ми отговориш и пуснеш неговото лого и тръгнеш да разпространяваш мрежата, дали това няма да е някакъв юридически проблем? Дали... Сигурно ще е юридически проблем. Ако те преценят, ако те предявят някакви претенции към това нещо. Ако те ни проявят, може ли да се лицензира играта? Има ли някаква комисия лицензионна, която да каже, това реално, не е достатъчно? Реално погледнато няма орган, който да лицензира игри. Има орган, който да предприеме действия, когато собственика на даден патент, име или лого предяви някакви претенции. А както е фит, пускаш някаква песен, той не ти я качва. Както нашето предаване, ако има някаква песен, която има правата на изпълнители, YouTube ти отказва. Реално това, което правят, поне преди време това, което правиха, и специално за игрите това, което правят, те ти приемат съдържанието и вече ако собственика на логата има някакви претенции, тогава вече се предприемат някакви юридически действия.
Добре, кажи ми сега, тая игра с каква продължителност е, какъв компютър трябва да притежава човек да може да играе, кога да очакваме да бъде готова, кога ще има премиера, кога ще бъде готов трейлър, защото това във времето ти долу-горе, понеже не е торта, не е и вестник, който трябва да излезе утре, но трябва да имаш някаква визия, като времева визия за бъдещето. Може би трябва да добавя ни 20-30% на това, което... Да, естествено, да, добре ще добавим. Но може би ще ми трябва поне още 6 месеца за някаква първоначална версия да се разработи, тъй като даже мисля, че това е малко амбициозно, като гледам екипи от хора, колко бързо се справят с игри. Може би има проблеми, с които те първа трябва да се сблъскам и това ми бяга в сметките малко, но предполагам, че до 6 месеца може би ще има някаква първоначална версия, която говорим за версия, която да бъде разпространена на затворен кръг от хора, които да тестват, да дадат обратна връзка. А това ще те питам. Тестването ти ли го правиш или хора? Защото сега ваксините ги тестват върху хората. Нямат нужда да ги тестват върху животните. Нередко ги действат, тестват върху хората нас. В моя случай има няколко проблема аз да я тествам. Значи, това, което винаги ми е било интересно, реакциите на хора, които правят игри, когато гледат други хора как ги играят. Тоест, хората, като имат различна мисловна дейност, различна нагласа към играта, те играят игрите по начин, който в някой момент е коренно различен от това, което разработчика на игра е имал като идея. Тоест винаги е интересно да се видят гледните точки на други хората, тъй като те измислят някакви начини да се изпълняват действия в играта, които на мен, примерно, като създател на играта, даже не са ми минали през какво са възможни. Другия проблем. Това е единия проблем, да видиш на хора с различно мислене просто как ще го приемат това нещо. Другото нещо е, че все пак аз съм си създателя на играта и много от негативните неща няма да ги видя, тъй като аз съм си ги направил. Имам някаква привързаност към продукта. Трябва някой човек, който няма абсолютно никаква привързаност към това, който не го е страх да ми каже това нещо не е окей, това нещо е скучно, примерно, това нещо трябва да се промени. Трябва да имаш обратна връзка от някакви независими източници, които не се страхуват да ти кажа, че нещо не е окей, примерно. Значи, живот и здраве, да очакваме премиерата да е 22-ра. Щом каза, че слагаме 20-30% върху това време, идва и летни месеци и така нататък. Имаш ти си също човек. Сега ще покажем и с какво друго се занимаваш, така че живот и здраве, ако всичко окей, 22-ра. А каква е продължителността на тази игра? Каква продължителност има? Идеята на играта е не е стандартен тип, така? Както са повечето игри с определен брой мисии, когато ги приключиш вече играта спира. Играта на практика няма да се превърта, така ли? Да, играта на практика няма лимит от това колко може да се играе. Тъй като цялата идея е, че тя е такъв тип игра, в който ти имаш просто един набор от компоненти. Реално на база на тях можеш да генерираш части и ресурси и да играеш безкрайно. Тъй като постоянно ще има неща, които ще се случват. Ще има случайни събития от типа на някаква пясъчна буря, която ще повреди някакви неща, трябва да се ремонтират. Ще си има брояч, примерно, който показва колко дни си оцелял. Ще има някакви класации, кой е оцелял най-много. Освен това, оцелял най-много, ще има ли този, който е решил най-много задачи в реалната ситуация? Да. Реално погледнато, идеята на играта е да се развие целият град, в смисъл цял град на Марс. Тоест, в момента, в който човека, играча, оползотвори ресурсите, които има на разположение по правилния начин, на теория може да има втори старшип, т.е. втори кораб, който да кацне с още ресурси, за да се разшири. Ще може да се играе с други хора, т.е. мултиплеер, така наречения, да има няколко човека, които играят съвместно. Потенциал на играта от към време на игра е огромен, т.е. на практика безкрайен. Почти неограничен. Mm-hmm. Добре, преди да те питам кой е създал музиката за играта, ще помоля колегите да пуснат едно музикално видео и после ще го коментираме и самото видео, ще коментираме и музиката. Колеги, ако обичате... Значи видяхме тази музикална група, в която ти на барабаните ли беше? Да, на барабаните. Тоест това е една от твоите страсти, които ти свириш, доколкото знам, на барабани, на китара, на пиано и така. Кой си ти в края на музиката и каква роля играе музиката в това, което занимаваш? На китара и пиано съм още доста начинаещ, на барабаните напреднах малко повече, но това е някакъв начин да разпускам от всичките неща, с които се занимавам, тъй като колкото и да обичаш нещата, които правиш в даден момент,
трябва да направиш нещо, което е по-различно, което да служи като отдушник едва ли не от цялото това напрежение. А пък за играта, реално погледнато, музиката, цялата, която ще е вътре в играта, това поне ми спестява малко туитове, насочени към Ханс Цимър или други. А, към някои други велики музиканти, които ти подадат музиката. Да, това е оригинално, що не го направиш? Ами, реално след Мъск и неговите туитове вече не е толкова оригинално. Напротив, то не използваш отговора на Мъск, да го дадеш, да го постнеш към други, които искаш правата за музиката, да кажеш, ето Мъск ми отговори, срамно е ви да ни отговори. Това е вариант, реално, да? Но поне в случай им късмет, че мога сам да си направя музиката и мога да я направя така, че... А с бандата, с момчета ли, които освириш ли, ще направите музика или тя е индивидуална авторска песен? Тя е изцяло... Тя не включва толкова инструменти. Тя е просто пиано и много леки барабани. Тя трябва да е такава атмосферна, се води. Тоест съвсем лека музика, която е за фон просто. Няма да се акцентира на самата музика. То така би трябвало, защото човек, когато играе една игра, той се увлича в играта и ако музиката почне да му пречи, не е само да като идеята фон. Идеята е, че тя трябва да подсказва за настроение и да е просто фон. Тоест ако идва буря, трябва да е малко по-интензивна, ако е примерно сутрин, трябва да е лека музика. В смисъл има си такива правила, които изцяло на подсъзнателно ниво влияят на играча, без той да го осъзнае даже. Това е нещо много, което са казали, ако си свършиш работата в даден аспект правилно, хората няма да забележат даже. А какво е настоящето бъдеще на тази група? Смятате ли да направите нещо по-сериозно? Ще има ли парчета, някакви тавиши изкарвате или няма ли да изкарвате? Момчето, с което свирим, учи медицина, аз се занимавам с други неща. Това не е изцяло хоби за момента. А няма ли други хора да привлечете към вашата група? Не, двама човека сме. А само вие сте, за сега само вие. Изцяло на някакво хоби ниво е това. Поне ще преценявам, че времето няма да ни стигне. Ще помоля колегите, стартирате последното видео, което сме приготвили, което ти си ни дал, за което ти благодаря, тъй като нямаме възможността цял екип да работи за това предаване. Така че, колеги, поснете, ако обичате, и последното видео. Това е още едно от хобитите, които правиш. Още едно нещо, което може да изумиш всички млади хора, които са на твоя възраст и около твоята възраст, защото един човек, който се занимава с компютри, в един момент, нали, ние знаем, че това са едни затворени хора, които се занимават само с компютри, спът през деня, работят вечер, а ти с музикалната група и с това нещо, което правиш. Кажи ни първо, какво е това нещо? Какво представлява този продукт? Ами това е изцяло ръчно изработена метална роза, т.е. реален размер като истинска роза. Прави се буквално от лисомарин, както се вижда в видеото. Изцяло ръчно се изработва всеки един компонент от нея. Запоява се, заварява се. Даже има неща, които не съм ги включил в видеото, тъй като стана прекалено дълго. То е доста на забързан кадър, но има неща, които нагряват се, там чукат се доста, изчукват се елементи. Има доста процеси, които са включени в това нещо, но това е още едно хоби, което лека по лека почва и то да се превръща към някакъв доход. Да, защото все пак ти имаш завършен продукт, на който даваш дори сертификат, така че добре, тези рози и други неща, с които знам, че се занимаваш, къде могат да бъдат намерени и закупени, ако някой прояви интерес? Ами реално, рози има и онлайн във Facebook страницата Rose Arena се казва. Rose Arena? Да. И в магазина за наргилета. Тук, където е на Гладстон, който иска тук до дървото, нали? Горе магазин, да. Добре,
тези неща, освен че са релакс, помагат ли нещо при създаването на компютърни игри или това чист релакс, това с което занимаваш, направата на розата и музиката? Ами то няма нищо общо с компютърни игри, просто нямат никаква корелация, изцяло различни неща. Що, корелацията е, че ти, твоя мозък работи и той в един момент винаги може да превключва на различни режими. Това е корелацията. Хубавото може би е, че едното изисква повече на 99% мисловна дейност, другото изисква повече работа с ръце и може би така си мира някакъв баланс. Да. С едното буквално си почивам, като правя другото. А добре, понеже има 7-8 минути до края на предаването, в едно от предаването, които гостуваш, ми стана интересен един въпрос, който не го доразвихте, и време нямаше, не че тук има Бог знае колко, това вече почти сме накрая. Илон Мъск направи един експеримент, в който чипира една маймуна. И чипирането на маймуна като процес не е кой знае колко шокиращо предвид всичко, което се случва в света, но тази маймуна може да играе в видеоигри. Ще има ли нужда ние хората да бъдем чипирани, за да играем на твоята видеоигра? За моята няма да има нужда, но това е, в принцип, доста интересна и обширна тема. Това, което хората като чуят чипиране и се шашкат малко, това са малко вече крайни такива конспиративни теории, това, което той се опитва да направи за момента е на доста по-базово ниво. Той се опитва да има ни електроди, които се свързват директно към невроните на мозъка и по този начин могат да стимулират, т.е. с електрически импулси да стимулират определени части от мозъка. Да... Реално потенциалът е доста голям, тъй като могат да се лекуват в момента на излечими болести. Това е един аспект. Другият аспект е, че на теория може да се увеличи драстично скоростта, с която може да поемаме информация. Т.е. можем да сме буквално свързани с интернет. Да индексираме информация страшно бързо, да поемаме информация, да я анализираме. На теория, даже в някакъв аспект от бъдещето, може би това е доста далече в бъдещето. Според мен не е чак толкова далече, за което аз, за разлика от тебе, като човек, който е на така на средна възраст, съжалявам, за което, тъй като чух един учен, който каза, че изкуственият интелект, напредването на изкуствения интелект в един момент ще превърне човечеството в една биомаса. Защото чипирането, което рано или късно стане... То, реално това са две различни неща. Изкуственият интелект и чипирането са различни неща, които не е задължително да се обединят. Но изисква изкуствен интелект, нали, технологиите, за да може да го направиш този чип. Не, реално погледнато самия чип си е чисто хардуер. База данни, така ли? Като хардуер нещо, само човешкият памет. То даже не е база данни, то е връзка между база данни. А връзката между отделните бази данни, за какво? Да може по-бързо да преминават информация през себе. Представи си го като един кабел, който от едната страна е USB, което влиза в сървър, от другата страна е електрод, който се свързва с невроните. Тоест чипа на Neuralink е нищо повече от една връзка между информационния дигитален свят и... Но то в един момент е една невронна мрежа. То вече е невронна мрежа вътре в самия мозък. А вече дали ще има невронна мрежа от другата страна, където е сървъра, това вече е аспекта, който може или може и да не се прави с изкуствен интелект. Само да пуснем един зрител, защото имаме 5-6 минутки и приключим. Ало, здравейте! Това съм единственият зрител, но искам да задам... За което много съм благодарен, тъй като момчето говори много специализирано и ако някой ми се обади с някакъв крив въпрос, здраве. Кой е казал? Аз го слушах кой през цялото време. Това е кой. Искам да ми обясни това момче. Дали е помислено как ще се изхранват тези, които останем? Защото по тая логика, ако няма кой да ни храни, оттам нататък помислете си, искам да ми даде, че точно отговор. Как ще се изхранват тези, които в момента се занимават с всички тези неща. Аз мисля, че ще попитате как се изхранват хората, които отидат на Марс. Аз не можах да разбера въпроса, но може би идеята на човека беше, ако навлезе изкуственият интелект, тъй като се отнемат много работни места. Предполагам, това му беше идеята. Аз помислих, вие как ще се изхранвате. Ама може и пък и това да не знам. Предполагам, тъй като говорихме за изкуствен интелект, е, че опасенията му са, че роботите, дигитализирането ще отнемат много работни места. Това, което аз ти казах, и една част от населението се превърне просто в една човешка биологична маса за съществуване. Не е задължително. Не, то всичко ще се поеми от компютър и от робот. В най-честия вариант, това, което в момента се случва, тъй като има доста опасения, че роботите отнемат работни места на хората, не съм много съгласен с това. Просто трябва хората ще претърпи едно преквалифициране. Т.е. от хора, които ще работят на някаква поточна линия, ще има хора, които ще правят роботи, които да работят на поточна линия. Тоест, просто хората ще бъдат преквалифицирани и реално ще минем на едно по-високо ниво. Не смятам, че се отнема работно място. Даже напротив, създават се работни места по този начин.
Четох някъде, че Илон Мъск е повлиян от фондацията на Изак Азимов, за да сътвори тези неща в космоса, за разширяването на човешкото съзнание, на мисъл в космоса. Ти от какво си повлиян? Какво те повлия? То нещо трябва да се е случило в твоя живот или в твоето развитие, да може да бъдеш повлиян от тези неща, да почнеш да създаваш компютърни игри? Ами, мога да кажа, че съм повлиян от нещо конкретно. Аз буквално, както се помня, се интересувам от такива неща. Няма момент, който да е някаква повратна точка, който изведнъж да е почнал да ме интересува. Винаги са ми били интересни такива неща. Нямам някакъв момент, който да... А в момента, в който почна да даваш повече изявление на това, което се занимаваш, как реагират твои бивши учители, приятели, приятелските кръг, хората, които са около тебе, твоите родители? Всички са много щастливи, много позитивно настроени. Реално близкия ми кръг от хора, те и преди това са били много щастливи, са ме подкрепили с всичко, което съм правил. Реално погледнато съм доста късметлив в това отношение. Не мога да се оплача изобщо от... Някой учител по математика, по физика, видя ли в тебе още като ученик такова някакво бляскаво бъдеще да каже, ето, видя ли, Любо, аз ти казах, предположих и така, така веднага се опита да си вземе някакви активи предварително. Не съм общувал последните няколко дена с бивши учители, но съм сигурен, че има такива сред тях. Добре, чисто икономически, живот и здраве, тази игра като стартира, тя ще се продава в магазин на мрежа или в онлайн, т.е. купуваш правата или кодове? Как става? В онлайн магазини, в онлайн магазини се купуват, има най-различни такива магазини, просто се сваля играта на компютъра, имаш си акаунт и така. Каква ще бъде цената? Много рано за ценообразуване, трябва да се мине. А понеже няма, той си има, де, според потребителите толкова и така определя цената, или то няма как да се определи при видеоигрите? Няма общо с броя потребителите, тъй като ти трябва да определиш цената преди да го пуснеш на пазара. Тоест трябва да имаш вече изградена цена. По-скоро ценообразуването се прави на база времето и усилието и ресурсите, които са вкарани в изработка на самия продукт. А при вас, тези, които създават и компютърните игри, новите версии, апдейтването, това прави нова игра, наслагва друга, нов код, как случва? В общия случай, когато човек си закупи даден игра, той става собственик на всички апдейти, които ще са във времето, без никакво времево ограничение. Ами добре, Любо, страхотно, много беше ми приятно. Много за първи път съм благодарен на зрителите, че не се обаждаха, тъй като темата е много специфична и ако човек не разбира и не знае какво да пита, по-добре е да слуша само да попива това, което ти казваш. Много се радвам, че беше наш гост, защото аз виждам в тебе, в твое лице, чисто като потребител, един млад човек, който ще постигне много и ще бъде гордо за нашия град. Желайте много успех. Дано да имаш подкрепата от много хора, дано много хора гледат това предаване. Ти гледам, че активно участваш в много медийни продукти, радиа, сайтови, което е много хубаво. Така че пожелавам ти успех и един ден да не забравиш, че си бил и тук. И да кажеш, пичове, бях тук при вас, беше ми готино, вие предсказахте мое бъдеще, ето тук да се почерпите и така. Добре, Любо, страхотно благодаря, наистина успех ти желая и винаги, когато има нещо, което е актуално около тебе, винаги сме насреща да покажем твоето участие. Това беше от нас, уважаеми зрители, от тази напрегната седмица. За тези, които им омръзнаха да ме гледат, ще ми кажа, че петък, събота, неделя ще почуем и ще се видим отново в понеделник с спортна трибуна, не от 15.30, а от 14.30, така че на всички ви желая приятна петък, събота и неделя.